Copy-paste от Pinterest. Това трябва да умре. Все повече и повече домове изглеждат абсолютно идентично. Една и съща вазичка с тревичка от Юск, един и същи бежов диван, една и съща етажерка. Не бягайте от лични вещи, снимки, книги, списания, килими и от работа с дизайнер, който има почерк и разбира от това какво прави. Много е минималистично. Това също трябва да умре. Много хора бъркат минимализма с празно, студено, стерилно пространство. Истинският минимализъм означава баланс, текстура, топли материи и личност без претрупаност. Фалшив лукс. Когато се комбинират гланцови повърхности, златни, лайсни и мраморни плочки, но не както трябва, води не до лукс, а до кич. Така че понякога да се заложи на финиши като мат, сатен и да се вкарат естествени текстури, означава да се постигне по-тих, но много по-истински лукс.